Може да сташ. Гледайте на къде може. Той може паста откъде. Не, тайки да става таща. Те и он е сло честник, види? Види се. Видя? Всички заедно работили? Да. Много гладен съм то. Я трябва да се взема там, или какво да ми кажа? Не се викат те от тука. Слушай, не?